А сега продължаваме с друга тема. Преди време ви показахме как нашия репортер Дани Йорданов хвана катаджи в нарушение близо до къде? Враца, където гарга не каца, защото е гнездо на орли. А така. Тогава преките им началници ги оправдаха, но ние решихме да потърсим и мнението на началника на пътна полиция, комисар Бойко Рановски. Рановски? Какво правиш, бе, братце? Не дълго време с нив. Иде. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Дани Йорданов. Показахме как пътни полицаи във Враца спират на Е79, за да снимат нарушители за скорост, но сами нарушават закона. Полицията снима за нарушители, обаче самата тя нарушава закона, защото е в насрещното. Трябва да ви питам само нещо. Тук сте в насрещното, дали е удобно така да бъде? Самите вие нарушавате закона, пък искате да го обявявате хората. Това е отбивката за село Моравица. Полицаите са точно в насрещното и самите те създават предпоставка за ПТП. Господа полицай, господин Ценков, аз ви виждам. Да, видях ви аз, господин Ценков сте вие, да. Може ли такова нещо? Вие пример трябва да давате полицай, пък... Ехо! Извинявайте! Прасти! Прасти, че не ни виждат. Е, все пак да застанем номера. Това е патрулна кола от Враца, което е в нарушение, в насрещното е спрял. Аз ако сте го спрят, така ще ме губят със сигурност. В конкретния случай, специално за колегите, те са спрели на безопасно място в самото уширение на разклона. Значи не можем да твърдим, че това е нарушение на полицията, така? Не мога да кажа, че е нарушение. Аз ако спрят там, така ще ми пишете ли глоба? Няма да ви напишем глоба. Аз мисля, че в случая нашите колеги са спазили абсолютно изискването на закона за движение по пътищата. Явно за полицейските началници на местно ниво проблем няма. Дали обаче така мислят баш началниците на полицията в София? Нека да видим. Показахме ви кадри на една патрулка спрява в насрещното буквално. Това, как ще коментирате това спиране? Когато се осъществява контрол на пътното движение, автомобила трябва да е разположен така, че да не затруднява и да не създава предпоставки за възникване на пътно-транспортно произшествие. Такава има случая, нали? Действително, в този случай автомобила не е позициониран правилно, не е спрян там, където трябва и създава предпоставки някой, който иска да се отбие от главния път, да възникне пътно-транспортно произшествие с наш автомобил. Все пак оправданието на тези полицаи е, че снимат за скорост, нали, има си нарушители, обаче редно ли е в крайна сметка да създават и те предпоставка за произшествие? Явно мястото, където се осъществява контрола, е място, където възникват пътно-транспортни произшествия. Избрали са мястото, но не са позиционирани правилно автомобила и затрудняват останалите участници в движението. По този сигнал ние ще ви предоставим цялата информация, която имаме, номера на патрулната кола, въобще датата, часа, всичко, ако трябва свидетел ще бъда и надявам се, ще се ангажирате с проверка. Разбира се, всеки случай, който получим и ние за неправомерни действия, неправилни действия на наши служители, се проверява и се взима отношение. И тези действия са неправилни? Тези действия са неправилни. Очакваме справедливост и наказание, защото полицията трябва да бъде за пример на останалите водачи. За господар на ефира, Дани Йорданов. Уникална държава! Уникален град Враца, Горане! Излиза, че правилата са еднакви за всички, но някои си ги тълкуват различно, видите ли. Чакаме да разберем каква ще бъде евентуалната санкция за нарушители.